Здравейте, приятели! Аз съм Ивелин и днес ще ви покажа как да изкарате някой лев бързо и лесно. Всички сме били там. Искате си нова игра, искате да излезете с приятели, а парите ви са на привършване. Не се тревожете. В това видео ще ви дам 7 начина да изкарате пари и то бързо. Няма да станете милионери за една нощ, но с малко труд и желание ще имате допълнителни парички в джоба. Хайде да започваме. Важно е да знаете, че бързото печелене на пари може да е рисковано и понякога дори незаконно. Затова ви предлагам няколко начина, които са напълно законни и сигурни. Първият начин да изкарате бързи пари е като станете фрилансъри. Фрилансът ви дава свободата да работите от всяко място и по всяко време, което е идеално за хора, които искат да имат контрол върху своето време и доходи. Знаете ли, че можете да превърнете уменията си в истински пари? Независимо дали сте добри в писането, графичния дизайн, програмирането или дори в маркетинга, има хора, които търсят точно вашите таланти и са готови да платят за тях. Дали ще е писане, рисуване, работа с компютър или нещо друго, има сайтове, които ви свързват с хора, които търсят точно вашите таланти. Можете да създадете портфолио, което да показва най-добрите ви проекти и да привлечете клиенти от цял свят. Upwork, Fiverr, Freelancer – това са само няколко сайта, където можете да си направите профил, да покажете какво можете и да започнете да печелите още днес. Тези платформи предлагат различни проекти, от краткосрочни задачи до дългосрочни ангажименти. Представете си, работите от вкъщи, по пижама, когато си поискате и сами избирате проектите, които ви харесват. Можете да създадете уютна работна среда, която да ви вдъхновява и мотивира. Звучи страхотно, нали? Най-хубавото е, че сами определяте колко пари искате и колкото по-добри ставате, толкова повече ще ви плащат. Можете да увеличавате цените си с времето и да привличате по-високо платени клиенти. Няма нужда да чакате заплата. С фриланс работата парите идват по-бързо. Можете да получавате плащания веднага след завършване на проектите, което ви дава финансова гъвкавост. Ето ви един съвет от мен. Бъдете отговорни, спазвайте срокове, вършите качествена работа и се разбирайте ясно с клиентите си. Комуникацията е ключова за успешната фриланс кариера. Така ще си изградите добро име и ще ви препоръчват на други хора. Положителните отзиви и препоръки могат да ви помогнат да привлечете още повече клиенти и да разширите бизнеса си. Фрилансът е чудесен начин да си направите собствен бизнес, да работите гъвкаво и да печелите добри пари. Можете да работите от различни места, да пътувате и да се наслаждавате на свободата, която този начин на работа предлага. Аз лично познавам хора, които са започнали с фриланс докато учат или работят друга работа, а днес печелят повече от всякога, от всяка точка на света. Те са успели да превърнат хобито си в доходоносен бизнес и да постигнат финансова независимост. Така че, ако имате умения, не се колебайте. Регистрирайте се в някой от сайтовете и вижте какво можете да постигнете. Създайте профил, качете най-добрите си проекти и започнете да търсите клиенти. Не забравяйте, успехът е на един клик разстояние. С малко усилие и упоритост можете да превърнете фриланс работата в основен източник на доходи и да постигнете мечтите си. Вторият начин да си изкарате бързи пари е като разгледате за ненужни вещи у дома. Всички имаме шкафове и чекмеджета, пълни с неща, които не използваме. Вместо да събират прах, защо да не ги продадете? Стари дрехи, телефони, книги, мебели – всичко, което е в добро състояние, може да се продаде онлайн. Сайтове като eBay, OLX и Facebook Marketplace са перфектни за това. Направете хубави снимки на вещите, напишете какво представляват и сложете добра цена. Бъдете готови да се пазарите. Това е част от тръпката. Продажбата на ненужни вещи е чудесен начин не само да изкарате пари, но и да освободите място вкъщи. Аз лично съм го правил много пъти и е невероятно колко много ненужни вещи всъщност имам. Освен това, помагате на други хора да си купят неща, които им трябват на по-ниска цена. Така че, разчистете дома си, направете място за новото и спечелите пари. Третият начин да спечелите бързи пари е като се включите в онлайн анкети и тестове. Това е един от най-лесните и достъпни начини да увеличите доходите си, без да напускате уюта на дома си. Да, точно така. Можете да печелите пари, като просто казвате мнението си.
Вашето мнение е ценно за много компании, които искат да подобрят своите продукти и услуги. Има много сайтове, които плащат на хора да участват в проучвания и да изпробват продукти. Тези сайтове работят с различни компании, които търсят обратна връзка от потребителите. Регистрацията е безплатна и можете да избирате анкети, които ви интересуват. След като се регистрирате, ще започнете да получавате покани за участие в различни проучвания. Няма да станете милионери от това, но е лесен начин да си изкарате допълнителни средства. Можете да използвате тези пари за малки покупки, за спестявания или дори за забавления. Обикновено анкетите отнемат от 5 до 30 минути, а колко ще ви платят зависи от това колко е дълга и сложна анкетата. Някои анкети могат да бъдат по-кратки, но по-често срещаните са тези, които изискват повече време и усилия. Някои сайтове предлагат и други начини за печелене на пари, като например гледане на видеоклипове, игра на игри или онлайн пазаруване. Това ви дава възможност да разнообразите начините, по които печелите допълнителни средства. Важно е да изберете сигурни сайтове, които плащат редовно и коректно. Проверете дали сайтът има добри отзиви и дали е утвърден в общността на потребителите. Разгледайте, прочетете мнения от други хора и изберете сайтове, на които имате доверие. Това ще ви помогне да избегнете измами и да се уверите, че усилията ви ще бъдат възнаградени. Онлайн анкетите и тестовете са чудесен начин да печелите пари от всяка точка на света и по всяко време. Можете да ги попълвате докато сте на почивка, в кафене или дори в парка. Всичко, от което се нуждаете, е компютър или телефон с интернет. С малко усилие и постоянство можете да превърнете свободното си време в доходоносна дейност. Четвъртият начин да спечелите бързо пари е като си намерите работа на непълно работно време. Това е един от най-гъвкавите начини да увеличите доходите си, без да се налага да жертвате много от свободното си време. Знам, че може би си мислите, че е трудно да се съчетае с училище, университет или друга работа, но всъщност има много варианти. Много работодатели предлагат гъвкави графици, които могат да се нагодят към вашите нужди. Магазини, ресторанти, кафенета – навсякъде търсят хора за няколко часа на ден или седмица. Дори и да нямате предишен опит, много от тези места предлагат обучение на място. Работата на непълно работно време е чудесен начин да изкарате пари, да натрупате опит и да запознаете нови хора. Това може да бъде и възможност да откриете нови интереси и страсти. Освен това, може да ви помогне да развиете нови умения, които ще ви бъдат полезни в бъдеще. Умения като управление на времето, работа в екип и комуникация са ценни във всяка професия. Не се страхувайте да се огледате, да попитате познати или да проверите обявите за работа. Интернет е пълен с ресурси и платформи, които могат да ви помогнат да намерите подходящата работа. Може да се изненадате колко много предложения има. От работа в търговията на дребно до позиции в офиси, възможностите са безкрайни. Аз лично съм работил на много места, преди да започна YouTube канала си, и това ми помогна да се науча на отговорност, комуникация и работа в екип. Всяка работа, която съм имал, ми е дала нещо ценно, така че работа на непълно работно време може да бъде чудесно начало на кариерата ви. Не само ще спечелите пари, но и ще натрупате безценен опит, който ще ви помогне в бъдеще. Петият начин да спечелите бързо пари е като се възползвате от колата си. Ако имате шофьорска книжка и кола, можете да се регистрирате в приложения за споделено пътуване като Uber или Bolt. Така можете да возите хора и да печелите пари от това. Друг вариант е да се регистрирате в приложения за доставка на храна като Glovo или Takeaway. Ще получавате поръчки от ресторанти и ще ги карате до домовете на клиентите. Работата с коли е гъвкава и можете да работите когато ви е удобно. Можете да шофирате сутрин, вечер, през уикенда, вие избирате. Освен това, ще срещнете много нови хора и ще опознаете града си по-добре. Важно е да знаете, че работата с коли е свързана с разходи за гориво, ремонти и застраховка. Затова преценете дали е изгодно за вас. Но ако търсите гъвкав начин да спечелите пари, работата с коли е чудесен вариант. Шестият начин да спечелите бързо пари е като се превърнете в онлайн създател на съдържание. Ако обичате нещо, готвене, мода, игри, пътуване,
можете да го споделите с хората и да печелите пари от това. Направете си канал в YouTube, профил в TikTok или Instagram и започнете да качвате интересни видеоклипове или снимки. Колкото по-интересно е това, което показвате, толкова повече хора ще ви следят. След време можете да започнете да печелите пари от реклама, спонсори или продажба на продукти. Знам, че звучи трудно, но всъщност е по-лесно, отколкото си мислите. Важното е да бъдете себе си, да се забавлявате и да създавате неща, които ви харесват. Аз лично съм доказателство, че с много труд, упоритост и малко късмет всичко е възможно. Така че не се притеснявайте да опитвате, да бъдете креативни и да покажете таланта си на света. Седмият и последен начин да спечелите бързо пари е като споделите знанията си с другите. Ако сте добри в математика, езици, музика или нещо друго, можете да станете учител или репетитор. Можете да предлагате да преподавате онлайн или наживо, както ви е по-удобно. Има много сайтове, които свързват учители с ученици. Можете да си направите собствен сайт или профил в социалните мрежи. Преподаването е не само начин да спечелите пари, но и да помогнете на другите да постигнат целите си. Ще се радвате да видите как вашите знания помагат на другите да се развиват. Освен това, ще натрупате опит в преподаването, което ще ви бъде полезно в бъдеще. Не е нужно да сте професор, за да преподавате. Важно е да сте търпеливи, да обяснявате ясно и да мотивирате учениците си. Така че ако обичате да споделяте знанията си и търсите начин да спечелите пари, преподаването е чудесен вариант за вас. Ето ги и 7 начина да спечелите бързо пари. Надявам се, че видеото ви е било полезно и ви е дало идеи как да подобрите финансовото си състояние. Важно е да помним, че няма лесен начин да забогатеете бързо. Всички методи изискват усилия, постоянство и отдаденост. Но с правилния подход и мотивация можете да постигнете целите си и да спечелите пари, правейки нещо, което ви харесва. Не се страхувайте да експериментирате. Да се учите от грешките си и да не се отказвате.